от 19 до 21 юли в комплекс Мальовица на емблематичната за българския планински туризъм Меча Поляна ще се проведе първото издание на Националния туристически фестивал. Мащабното събитие е организирано от Български туристически съюз и ще затвърди традицията на масовите туристически дейности, характерни за движението, още от създаването му през далечната 1895 година. Повече за инициативата ще разберем сега от нашите гости, председателят на Български туристически съюз Венцислав Венев и Васил Николов. Здравейте и на двамата. Здравейте. Сега да започнем от там. Какво ни очаква от 19 до 21 юли? Готово ли е всичко? Или никога не е готово до последно? Може би аз започна. Добре, заповядайте. Това е първото издание на една много амбициозна идея, която сме започнали преди около 2 години. И много се радваме, че тази година най-сетне ще имаме възможност да я реализираме. Поканили сме абсолютно всички приятели на природата, приятели на туризма, особено планинския туризъм. Основен организатор, както и вие казахте, е Българският туристически съюз, заедно с неговите членове, които са 139 туристически дружества от цялата страна. В рамките на този фестивал идеята ни е да покажем какво точно представлява планинския туризъм като цяло. Ще бъдат подготвени много активности от различни членове на Български туристически съюз и не само от тях. Като казвам активности, това означава, ще има провеждани много походи, много беседи също. Беседи, така. Разбира се, обучения. Ще бъдат проведени, ще има специален детски кът за младите почитатели на планината. Но най-важното, което искаме да направим, е да сплотим цялата планинарска общност в една правилна посока, по която трябва да тръгне планинският туризъм в България. И това ние разбираме като роля да бъде на Българския туристически съюз, като организацията, която може да свърши тази работа. И в каква посока трябва да тръгне тогава туристическата общност? Ами вижте, туристическата общност е много голяма, дори в последните години се развива все повече и повече, за разлика от предишни години. Но ние работим в посока да имаме силна организирана туристическа общност, тъй като организираният турист има много повече предимства, които ползва в планината. И това е една от целите на фестивала. Освен това, този фестивал, както каза господин Венев, има много обучения, като първа обучение за елементарна първа помощ, обучение по ориентиране, обучение по планинско бягане, много беседи, лекции и така нататък. Смятаме, че ще бъде полезно, а освен това пък и ще бъде забавно, защото има и забавна програма за всеки един посетител на фестивала. Като казахте, ще бъде полезно. Разбрахме, че ще имате и такива организирани преходи с водач. Доколко е важно да имаме водач в планината? В планината е много важно да имаме водач. Особено ако сме от тези туристи, които обикновено се организират във Фейсбук и дайте да ходим да видим в планината какво става, толкова интересно да си направим снимки. Да не бъдем много ентусиазирани. Да, точно така, да си направим снимки. Много често се публикуват интересни клипове в най-различни социални мрежи. Всички като брех, колко е хубаво, дайте да отидем да видим. Точно обаче, за това ви питам дали осъзнаваме ролята на водачите, колко е важно да имаме. Ами някои осъзнават, но много рядко. След това е нашата роля всъщност, да покажем, че в планината не бива шега. И за да, когато излизаме в планина, трябва да сме подготвени. Трябва да знаем къде отиваме, маршрута, който сме се избрали, с каква трудност е, кога можем да заведеме там и дали ни е необходим планински водач, което е почти задължително, особено в чужбина, това е много важно. В България все пак имаме маркировки във високата планина, но въпреки всичко, планински водач си е важна, изключително важна ролята. Той ще ни обясни каква екипировка ни е необходима, как да се подготвим. Той ще се подготви каква е метеорологията, която предстои която ни очаква във високите части на планината. И знае пътеките, знае обходите, знае как да се държим с хижарите. И най-важното, много често планинските водачи са ни в някаква степен ни забавляват, са ни аниматори, когато ходим в планината. И са най-малкото нашата застраховка. Знаят много неща за планината, легендите, върховете ще ни разкажат. Разширява ли се туристическата общност? Виждаме ли се повече млади родители със своите деца, които да им покажат красотата на България и да възпитат тази туристическа култура? Да, това, което го казахте, ми напомни, че на фестивалът ще имаме съпътстващо събитие, което е детски лагер.
Той е образователен на туристически детски лагер, където децата ще бъдат обучени как да се придвижат в планината, как да разпознават елементарни растителни видове, как да работят с карта и компас, как да си опъват палатка и така нататък. Ще им бъде даден начален старт, така да го кажем, и познания, които са базовите, дори ще бъдат научени как да дават елементарна първа помощ. Това е също както и фестивал, абсолютно безплатно за децата, които ще дойдат и които ще се включат. Ще има специални екипи, които ще ги обучат в рамките на тези три дни. Това не знам дали го казахме, че за всеки един турист, който е член на Туристическо дружество на Български туристически съюз, изхранване, всичко абсолютно безплатно, може да дойде да се включи в този тридневен фестивал. А какви са най-важните правила, които децата трябва да знаят? На какво основно искате да ги научите, когато трябва да отидат, да кажем, за първи път в планината? Началото, което трябва да се поставя, е първо екипировката. Те трябва да знаят как да се обути, как облечени, какво да си носят по време на един преход. След това е да се подготвят, да се знае маршрута, по който ще се придвижат от точка до точка, какво ни очаква по този маршрут. И другото важно нещо е да информираме къде отиваме, с кого отиваме и къде ще пренощуваме, ако се налага това нещо. Задължителен елемент в последно време е един зареден GSM, за да можем да имаме връзка с света, така да се каже. И разбира се, вече по-така добре подготвените и познаващи определени приложения могат да сложат GPS следа, която могат да ползват, за да могат да се предвижат правилно, без аварийно през планината. Кажете обаче, господин Николов, аз видях, че ще има още много музика, танци, игри, ще има и нещо за похапване специфично, нали така? Не може без сядене. Похапването ще бъде, освен че ще има изхранване през всички три дни, то ще бъде и много атрактивно, защото наш партньор, майстор Ангелов, с един голям тиган, който готви с едно готвене над за 1300 човека наведнъж, ще се грижи с едни традиционни български гозби през цялото това време за изхранването на всички посетители на фестивала, които могат абсолютно да се възползват, всеки един участник безплатно да се възползва, да се нахрани и така нататък. А пък, освен това, много важно да не пропуснем да кажем, че в рамките на фестивала, освен членовете на туристическите дружества, могат да се включат абсолютно безплатно и всеки един носител на златна значка от движението 100 национални туристически обекта, за които ще има отделен семинар, отделни събития, отделни подаръци и така нататък. Всеки един носител на златна значка, това е втората годишна среща в рамките на фестивала, но е втора годишна среща на носителите на златни значки. Миналата година проведохме първата, беше много емоционална и предполагам, че тази година ще бъде така и ги очакваме носителите на златни значки. А къде ще спят всички хора, ако дойдат за три дни маратон да направят? На поляната с палатка. Да, това е ясно, че спим на палатка, защото сме туристи. Разбира се, за той има и хижа, но няма за всички в хижата място. Разбира се, за по-претенциозните и така по-модерни планинари имаме осигурени и хотелски част. Почти целият район на курортния комплекс Мальовица, включително и селата в района по пътя за Мальовица, са, така се каже, заети и бизнеса върви в пълна сила в тази посока. Бих искал да допълня за всички участници в националното движение 100 национални обекта, които вече знаят, че вече сме го дигитализирали и могат да ползват приложението, което стои на техните телефони. Ще има наистина много внимание за тях по време на фестивала, защото те са ни важни хора, защото те са ни нашите посланици по цялата страна и по забележителността на цяла България. За първи път ще се провежда този фестивал. Колко хора очаквате да дойдат? Разбрахме, че сте много организации, които сте обединени в това движение, но изобщо каква бройка хора очаквате? Ами, да, ние, при нас върви активно записване. Смисъл, по-голямата част от хората очакваме, че ще се запишат предварително. До тук са потвърдили над 1000 човека присъствие. Така че очакваме... Да, но да може да ги съберете всички. Събития. Ми осигурили сме две големи къмпинг зони, които са, ще бъдат модерно оборудвани с бани, с душове, с топла вода, с отделно туалетни места за зареждане на телефони. Просто както се прави, както ние знаем как да го правим. Отделно сме ангажирали всичките места за настаняване в района.
предполагам, че ще бъде вълнуващо. Направо подготвяйте и за до година фестивала, понеже този вече предстои. Така, ще стане ли традиционен наистина този? Задължително ще стане традиционен. Ние, планината е голяма, има място за всички. Просто трябва да я уважаваме и да се отнасяме с нея по подобаващ начин. И затова е нашата роля да обучаваме тези хора, да знаят как да пребивават в дивата природа. Благодарим ви много за това гостуване и отново да кажем на нашите зрители от 19 до 21 юли в комплекс Мальовица.